Здравейте, чудесни жени! Често получавам въпрос от дамите как да бъда по-нежна, по-любвеобилна, по-мека и как тази страна на женствеността да я проявя към мъжете, например. В този епизод ще говорим точно за това. Абонирайте се за канала и с камбанка, ако желаете да получавате известия всеки път, когато кача това видео. Харесвайте видеята и ги споделяйте пък с ваши приятелки. Така не просто помагате на този канал да расте, но и аз мятам, че така помагаме и на женското поле да расте. Защото когато сме по-осъзнати, когато работим със себе си, ние си помагаме една на друга и колективното женско така се лекува. И смятам, че като едни сякаш най-добри приятелки, си помагаме да израстваме. Пишете ми отдолу в коментар, ако искате някакви теми, които ви хрумват, за които да записвам видеа. Какво ви тързае в момента, за коя тема искате да знаете повече, свързана с женствеността, с мъжете, изобщо като цяло във вашия живот, за да ги вземам предвид и да правя видеа по тях. И така, как да бъдем по-меки, по-нежни, по-любвеобилни с мъжете? Има само един отговор тук. Първо, да се научим да сме такива към себе си. Колко е изкушаващо да кажеш как искам да съм такава пред мъжа, например. Ама ти не може да бъдеш никаква пред мъжа, каквато не си към самата теб. Иначе другото се нарича манипулация, се нарича такъв тип от тези техники направи това, за да стане другото. Аз лично не вярвам в тези техники. Например, хайде сега направи се на мила, смекчи гласчето си, забави походката си. Ма ти ако не го чувстваш отвътре, това е нереално, това е фейк, това не е истина, това е манипулация. Можеш да застанеш пред мъжа и да бъдеш мека, любвеобилна и наистина в твоята истинска женственост, само когато първо си го направя към себе си. По същество, нито един мъж, нито една жена не могат да дадат на другия това, което не са вече дали към себе си. Ако един човек не е мил към себе си, той няма как да бъде мил към другите хора. Ако вие виждате себе си или други хора, които са мили към другите, но не към себе си, значи този човек е people pleaser, което значи човек, който се опитва да угоди на другите или за да получи полза, т.е. или вие сте такива, за да получите полза. Това е на много подсъзнателно ниво. Или просто желаете много силно да се харесате. И по този начин лъжете себе си. Така че милостта идва отвътре. Вие да сте мили към себе си. Ако много държите да бъдете мили към мъжа, например, насочете първо тази енергия към себе си. И първо си отговорете на въпроса как аз мога да стана по-мила към мен. Например, едно от най-честите неща, за които жените се критикуваме, да кажем, правите нещо и грешите. Нещо, приготвяте си храна в кухнята, изведнъж чашата с вода пада, разливате я. И каква е инстинктивната реакция? Ох, каква съм непохватна, ох, каква съм... Не, ще кажеш, ох, сладоранка, кълпазанка. Виж се какво направи сега. По вода да ти върви. Супер, добре, че разлях чашата. Това означава, че по някакъв начин, водата, да кажем, и почвате да си измисляте буквално. И си се зареждате през това. Водата е свързана с женската ни енергия. Ето аз разлях вода, което е истински знак, че аз започвам все повече и повече да навлизам в моята женска енергия. Да, това е милост към себе си. Също, примерно, чупите нещо. И супер. Аз всеки път, като щупа нещо, казвам, благодаря Боже, че негативната енергия през това излезе от мене, а не през мен самата. Защото всеки човек си има своите вътрешни демончета и негативна енергия и нещо там си се ядосава за нещо. Супер, като щупиш нещо, благодариш на предмета, че ти е послужил и така. В тези мънички действия, буквално в кухнята, в спалнята, в банята, в коридора,
ние можем да засвидетелстваме любовта към нас. Точно в тези малки действия, а не в големите. И тогава, когато ти застанеш пред един мъж и искаш да бъдеш мила с него, то ще ти дойде естествено. Защото ти вече си мила към себе си. Нежността. Например, има много дами, работих с една дама, която казваше, че не може към своя партньор да бъде нежна, тип галевна, през ласки, през докосвания. Тя казва, аз, ако правиме секс, така малко по-грубо съм, но много ми се иска понякога наистина. Първо, тя казваше, че не може да се наслаждава и той да я докосва нежно. Говориме за това бавното, нежно, леко докосване. И това е доста трудно за нея и същевременно много трудно тя да даде към мъжа това. Просто тази нежност. Тук дори не става въпрос това нещо да се прерасне в секс, но става въпрос нежността на жената. Това, което ние сме родени всъщност. И това, което ще ви посъветвам да правите в този случай, ако и вие се намирате, към себе си. Събличате се и започвате да се галите нежно, всяка вечер. Отначало ще ви е странно, ще ви е непонятно, ще ви е дори дискомфортно, дори може да искате да избягате от това, но стоите там и присъствате за себе си. Нежност към тялото, леко галене, просто не сексуално, не е нужно да прерасне в сексуално, просто с върха на пръстите си докосвате си длънта от едната от другата страна, изследвате. Добре е с затворени очи, но може и да гледате тялото си. Изследвате нагоре после ръката, нагоре към раменцето, тук по гушката, по шията, челцето, главата отгоре, цялото надолу с върха на пръстите си. Пръстите ни, между другото, са проводник на енергия, изключително благотворно, може дори да се лекувате, през допира на пръстите си. Ако нещо ви заболи, насочете си там енергията, докоснете го и ще видите как след 5 минутки, 10 ще мине. Ако насочите енергията си, пръстите ни на всеки един човек са лековити. И с докосване вие може да се излекувате. И да си излекувате женствеността и да се потопите в тази мекота и женственост, може да го направите буквално физически. Първото, което ви дадох като пример с нежните думи към себе си, нали? Когато сгрешиш нещо, просто казваш, да, така съм. И също с самите ви тела, с самите ръце да се докосвате нежно. И тогава чак можете да бъдете така нежни към мъжа. И да оставите също да получите нежност. Мъжете също са нежни. Мъжете също купнеят да отдадат нежност. Те имат също вътрешна жена. Те също искат да отделят време на една жена. Зависи от мъжа, колко е работил със себе си, но мъжете също обичат тази нежност и милост и много я ценят. Ако те самите също проявяват към себе си, така че със сигурност ще получите и същото от мъжа. А по същество наистина човек не може да даде нещо на другия, което не дава на себе си, но има и нещо друго. Ти не можеш да получиш от другия нещо, което ти не даваш към себе си. Ето защо има много затворени, заключени и мъжки и женски сърца в днешно време, които се страхуват от нежност, от любов, от милост, защото просто те не са си я дали към себе си и по този начин не са отворили сърцата си да я получат отвън. И ако вие се усещате, че сте така, просто работете за връзката с сърцето си, за връзката с любовта, с нежността, женствеността. Вероятно го правите, щом слушате тези видеа. Правете практиките от видеята. Аз винаги казвам на жени, с които работя, можем да си философстваме до утре, можем да си говорим. Прекрасно е. Ние сме жени, обичаме да си говорим, но без практика нямаме резултати. И съветвам ви, слушайте мои видеа и на колегите ми, на които слушате видеа, и правете практиките, за да имате резултати.
Защото на теория всяка от нас е буквално магистър или доктор или професор, примерно за женска енергия, но в действителността какво правим в живота си? Когато ти изпуснеш чашата, нагробяваш ли се? Ето така може да видиш докъде си стигнала в нежността и тази мекота. Спомням си преди няколко месеца, пиша постове във Фейсбук, ако искате може да ме намерите долу в социалните мрежи, защото се изразявам не само чрез говорене, но също така пиша и публикации. Може да намерите долу в описание и да ме добавите. Преди месеци един от постовете, които бях написала, видях, че съм пропуснала една запетайка на едно място и там някаква буква бях загрешила. Примерно вместо да се бях, автокоректа ми го е сменил на даде, да кажем. Тоест вместо съда, те са близичко. И един мъж ми пише на коментар, той следи нещата, които прави. От време на време ми пише с някакви негови проникновения, които го вълнуват покрай постовете ми. И ми пише т.е. искам да кажа, че така мило се отнася към мен, с подкрепа, с уважение. И ми пише Даяна, не го приеме като критика, но тук на този пост имаш няколко грешчици. И аз му казвам, благодаря ти, много си мил, че ми пишеш за това, но аз си тренирам да не бъда перфекционист. Зная, че ги имам и нарочно не ги махам. Той много се изнада от отговора ми. Ми написа нещо от сорта, така ли, браво, супер, много интересно. Не помня точно какво, но беше в тази посока. И тогава, написвайки му го това, си дадох сметка всъщност колко по-мила и приемаща и любяща съм станала към себе си, защото преди, честно казано, понеже от 2020 година началото, преди имах и група само за жени, 4 години във Фейсбук затворена, с около 3000 жени, с които правихме и семинари и така нататък онлайн. И отдавна съм, т.е. 5 години вече в социалните мрежи си изявявам и преди, ако видях някъде запетайка, веднага се наругавах и казвах как може такова нещо. И сега вече просто виждам, че имам грешки, понякога ги преправям, друг път си казвам, не, оставям ги. Просто ги оставям. И всъщност това, което се случва е, че по този начин аз лично, давам ви като пример, може да го тествате във ваша си област от вашия живот. Аз лично по този начин проявявам нежността към себе си. Не грубостта, колко ти си неграмотна, Даяна, как може да не поставиш тук запетайка, ми мога. Защо пък не? Защо трябва да сме перфектни? И тук идва въпроса, който е добре, примерно вие сте жени, които четете моите постове, ако отвътре ви идва, това ви го давам като обратна връзка да си следите по принцип, когато гледате съдържание на хора в интернет и сте такива, тази Даяна, отново има правописна грешка на поста, как може такова нещо? Тоест, вие проявявате грубост към мен, което между другото е сигурен знак, че сте груби към себе си. Казвам ви го, защото това, което виждане ни прави впечатление, ни дразни, ние го правим към себе си. И по този начин може да се самонаблюдавате дали имате нежност към себе си. Ако вие сте ни нежни и любящи жени към себе си и видите правописна грешка, да кажем, че това просто вие, нека продължа този пример, че това много ви се набива на очи, не харесвате хората да имат правописни грешки. И сте такива обаче нежни и мили към себе си, ще видите правописна грешка и кажете, тук вместо да, вместо се пише де. Добре. И просто го подминават, дори няма да ви направи впечатление. Следете как реагирате на постове, на видеа, следете себе си дори в тялото си в момента, докато ви говоря това какво усещате. Това няма общо с мен. Това има общо с вас. Аз съм един канал на информация, вие сте тук не случайно, нещо ви е привлякло. Следете себе си. Следете кое ви тригърва, кое ви дразни, кое ви натиска бутоните.
Там имате да работите. Но през нежност. Нежност означава, добре, чудесно, може. Така, ако си представите, че сте едно малко момиченце и вие самите се грижите за себе си, т.е. вие сте майки на себе си и просто като направите някаква грешчица там, изпуснете нещо, щупите нещо, нежно бе, дами, нежно към себе си. Измислете си, ако аз примерно съм си се кръстила Даянка Сладоранка и си казвам, мога Даянка Сладоранка, виж какво направи сега тук. И по този начин минава по-леко. И по този начин аз лично към мъжете съм доста по-търпелива, доста по-нежна и любвеобилна. И съответно до един момент, после идват и граници, но те пак може да са през нежност и любов. Не е нужно да са груби. Така че тук вече въпроса на вътрешно шлайфане. Имам тук един епизод в канала, как да поставяме граници с любов. Ако искате, го вижте. Това ще ви много полезно, ако имате взаимоотношения с мъж, relationship, ако сте във връзка, защото едно от най-женските качества това е една жена да остане в женската си енергия по време на взаимоотношение с мъж, именно да се научи на тази нежност и любов, любвеобилност и мекота. И това се случва като първо го проявим към себе си. Границата, много жени бъркат това, че когато сме много нежни, меки и любвеобилни, хората ни се качват на главата. Не, няма такова нещо. Това е илюзия. Ти не може да си... Когато си мека и любяща към себе си, ти поставяш любовта към себе си на първо място, което означава, че ти поставяш адекватни граници с другите. Само, че го правиш през мекота. Не е нужно да крещите, за да поставите граници. Вие може да го направите и по-хитро и през много голяма нежност и любов. Слушайте този епизод за границите с любов, за да не се повтарям, че беше преди 2, 3, 4, 5 епизода. Скоро мисля го пуснах. Вижте го там, защото там давам практически насоки за това как да го правим. Но нежността, любовта и мекотата първо трябва да са към нас. И категоричност към другите, но пак може да е през нежност и любов. Не е нужно да сме груби към себе си и към другите. Това по принцип е признак за ниска емоционална интелигентност. Човек, който избухва за най-малкото нещо или си излива целия гняв и каквото иде към останалите. Така че, прекрасни дами, любовта към нас, не се притеснявайте, може да оставате меки с другите хора и нежни и също време да сте безкрайно категорични. Любовта към вас прави това. Помислете как да бъдете по-нежни и мили към себе си. Дадох ви няколко примера, с които съвсем буквално през ежедневието си бе така по-земно. Не тук, аз не харесвам тези твърдения, че трябва примерно да заминеме в Индия за 20 дни, да сме в ашрам, за да постигнем просветление. Просветлението е всекидневно. Я да живеете с някого, я да сте в постоянно взаимоотношение, примерно с мъж, в relationship, я през бизнес или нещо. Ето какво просветлението. Постоянни възможности за просветление. Не заминаваме в ашрам 20 дни да се просветлим, просветлението е всеки ден. Просветлението е когато бутнеш чашата с вода и я разлееш, да си толкова нежна към себе си, че не да си простиш, а просто да знаеш, че няма за какво да си прощаваш. Че ти не си непохватна, а ти си просто жена, която е бутнала чаша и веднага може да го свържеш с ето водата, женската енергия, прекрасно. Днеска слушах видео тук за женственост, ето сега разлях вода, супер, значи съм си на пътя. И това нещо, ето ви просветление. Ето ви просветление, мъжа стои срещу вас, нещо без нея там се е изнервил, да кажем. И ти оставаш мека, нежна, ти си емоционално интелигентна и знаеш, че той преминава през нещо в момента. Гледаш го през съчувствие и любов, но първо към тебе, после към него и не влизаш в тази енергия и го оставяш човека сам да си мине през процеса, който си минава. Това е нежността и любовта. Всичко друго е его.
Надявам се, че с това видео ви беше полезно наистина да си вземете малко нюанси за тази нежност и любов към себе си в ежедневието и правете го, прилагайте го всеки ден, всяка секунда, всяка минута, постоянно. Това е. Не е нужда да ходите на семинар, за да се научите на това, да заминете някъде в Индия, да направите танц мандала или нещо такова извън вас, което ви се струва, че така по този начин ще го интегрирате. Всъщност единственото достатъчно, което да го направите, да имате вътрешна осъзнатост, постоянно намерение за любов и постоянна проява на любов към себе си. И вечният въпрос, който давам на всичките ми клиенти и го давам сега и на вас, ако не сте го чули тук във видеята, и то е: какво би направила любовта към мен сега? И това правите. Любовта към мене. А любовта винаги е нежна, винаги е мила, винаги е разбираща, подкрепяща, прощаваща, безкрайно любяща. Ако това видео ви беше полезно и интересно, харесайте го. Може да го споделяте в социалните мрежи, да го споделяте с ваши приятелки, с които си обсъждате тези теми. И също така абонирайте за канала, за да имате известия, когато кача нещо. По този начин подкрепят и самия канал. И долу чакам вашите коментари, какви още теми са ви интересни да засегна. До скоро, прекрасни дами, и нека бъде нежност и любов към нас. Да бъде!